Президентът на Русия Владимир Путин се е срещнал с лидера на наемниците от Вагнер Евгений Пригожин. Това съобщи говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Срещата се състояла на 29 юни, дни след прекратения бунт, който Пригожин организира срещу руското военно ръководство. Срещата е продължила 3 часа и в нея са участвали и командири на частната военна компания Вагнер. Песков допълни, че по време на срещата Путин е представил своята оценка за действията на групата Вагнер на бойното поле в Украина, както и оценката си за събитията на 24 юни. Путин изслуша обясненията на командирите. Самите командири представиха своята версия за случилото се. Те подчертаха, че са верни привърженици и войници на държавния глава. И също така заявиха, че са готови да продължат да се сражават за родината си. На свой ред, Министерството на отбраната на Русия сподели кадри, на които се вижда как началникът на генералния щаб на руската армия, генерал Валерий Герасимов, изслушва доклад за унищожаването на 4 украински балистични цели. Видеото показва Валерий Герасимов за първи път след неуспешния бунт на Евгений Пригожин. Отбелязвам, че въздушно-космическите сили се справиха с задачата. За да се гарантира сигурността на държавните и военните обекти от вражески удари, изисквам главното командване на въздушно-космическите сили да продължи системната си работа. По време на бунта на групата Вагнер, продължил по-малко от 24 часа, наемниците на Пригожин бързо преминаха през южния руски град Ростов-на-Дон и превзеха военния щаб там. Те не произведоха нито един изстрел, а самият бунт приключи на около 200 км от руската столица.